Popravím. Jo, beru, jo. Zdravejte, Twitchery. Тук сме с Марто и Крис, на Йола на ужасите. Уцелихме най-ужасното време в годината. Ще търсим пастърви, т.е. платени пастърви. Бяхме се разбрали да стане много рано сутринта и да дойдем, обаче времето беше супер кофти и се... Обаче се съмва в 8 часа. Обаче се съмва в 8 часа, както му казах на Марто, а той не вярваше. И идеята беше даже да не идваме, защото освен че вали сняг и дъжд едновременно и духа зверски, и трябваше да, или да си останем в нас, обаче така и така бяхме станали и решихме да отидем поне да пием по едно кафе, да се видим, да имам студентски град в Фантастико, да видим. Но идеята беше и Аделин да е с нас, обаче като видя какво е времето, директно ни сложи в блеклистата си и даваше за ето, няма връзка с този номер, така че не питайте Аделин защо го няма в клиповете, ще го видите на пролет като стане 20 градуса. До тогава е геймър и може да го видите в... пак да твичва, само че в друга платформа. Твич при другите геймъри. Айде, отиваме да ги почваме. Добро утро. Ей, аби е и поводя. Не мога на видео. Каза, че били пълни сезон. Условията са, има големи пастърви. Така. Една от големите въдица. Така. И 8 от малките. И 8 от малките. Пак на въдица. Пак на въдица. Да. Тоест имаш право на 9 риби. Така ли? Да. Ако успееш. Колко е на въдица? 10? Не знам, 8 ли? 12. Часа е 8. А, часа е 8, да. Е, бати, гейчето как удари на стримърчето. Качи ли се? Не, бе? Я съм стримърче. Е, бат Герги! Бат Герги! Не е така. Цък, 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 цък. Само я видех отзаде. Оставих я и е тука. Е така е тука, бате. Не видех как такова. Как само го взе. Е тука беше на камъка отпред. Ей, Мишо, за кова една. Марто! Ява! Да. Да, бе. Е, там има още една. Да. Батко, това не има вадене, бе. Ни не знам, а. Май се легна. Май се заби. А, аз те виждам отгоре, бе. Може би се закачих нещо. Твърда връзка, брат. А? Тук я да изгледам. Не, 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 някакъв си, бе. Някакъв си. Ти виждаш ли? Но мисля, че я виждам като петно. Не, бе, не мърда, бе, братле. Твърдо, бе. Чакай, тя ще изгледа се. Ма не, то е твърдо, разбираш ли? То, струва ми се, че е там отзад да виждам. А? Е, няма какво да я виждаш, то е... накъсане, разбираш ли? Мисля, твърда връзка. Ето я, да, да. Тука са, бе, тук са. Ама много тъпо се, нека да ме заби. Влезва. Ебам се. Не ще да такова. Не. Ето. Е, е рибата. Да. Да, е рибата, ама... Ама ти си на твърда, а? Аз съм на твърда.
На брега беше и си взе арабийската. А? Взе си арабийската. Ма така до брега ли? Е, така до брега, да. И само и го подадох, само... Айде. Верно ли? Да, бе. И на какво е ти удари? На first order на копчето. А, аз мисля, че на камолата. Може! Машкарец ли, бе? Машкар ли излупа? Чакай, ще върнем. Опа! Охо-хо-хо-хо-хо! О, то е хубаво! Тамън го разпавах! Точно на време! Охо-хо-хо-хо! То е бая хубав машкар, човек! Ма тука до брега ли? Ме ай малко по-навътре. Тие са от хуите. Аз он един откачих една такава. Та е бруто. Айде, твичър. Я държи. Платени пастърбоци. Чакай, еш, какво топче има, човек. Печо, това е твой стрим. Не, бе, не, дръж го, дръж го. Дръж. Печо, ала ни снимаш, бе. Я държи. Да, това е твоя. Не, отвори си скобата. Чиже краси един. Е, не, е тук е, е тук е прикрепа. Пусни топчето отпред, пусни топчето. То това е красотата. На машкаро. Какво правиш, бе? Видео ли е? Не знам какво правят. Я дай. Ето, сега се виждате и двамата. Сега направи, брат. Ма ти правиш клип? Добре, нищо. Идат някакви фенове на канала. На стримера ще вземе принципно. 20 на минути, ни аз, ни той. Ма къде ти ударя? Е тука. Горе, е тука бях даже. Да. И е там някъде по средата. Ма колко кила? Ми, не сме я мерили, защото мислихме, че ще умре най-вероятно. Да. Аз я пуснахме, ама горе-долу то арендатора каза, че е над 25. Над 25 кила. И с коя въдица го извади? С тази. Тролтията. Да, бе, с тролтията. Ти сериозен ли си? Чая метър. 25 кила толстолоб с... Е, горе-долу е толкова. С тая... Мисъл, не ги знам толкова много толстолоб. Не, бе, това верно беше огромен човек. Еми, брат, е там на... Това на кафето има глави на толстолоб и такива препарирани. Да. И... Са верно, че те като са препарирани са по-вкупни. Да, да, да. Ма изглеждаха двойно по-малки от на тоя главата. Да. Не, бе, то е огромен, бе, човек. Това е огромно. То тук беше... А ти какво си ги имал на всичките въдиците? Човек, целия гил си махна въдиците. От там от среща, от там от среща е там къде е тази пувка. Имаше пак там пувка. И тръгвай, бе. А ти някакво ме представя въдиците. Ти да, само държиш. Ходиш по него, да. И тук 15 човека имаш и крещат на ония. Въди въдицата, въди въдицата, викам, бате. И на... Първо рънове, бате, два пъти обиколи язовира. Да. Тук всичките хора махнаха въдите работи. И застана е там по средата. Да. И легна на дъното и нищо. Защото ти не мога да направи. И аз стоя така. И седнах даже е тук, защото вече 40 минути при нас сме се борили. Седнах 20 минути. И оттам се раздвижи. Ма бая го въдих. А ти го чака ли? Да мръдне. А-а-а. Ма на какво го ти удари? На какво си го закачваш? На клачката, е на тази клачка. Ма турингова ли е куката? Станил си я? Не. А как ти си изрязал вътре? Не, бе. Така се продава. Кутият? Това е за мухи. Да, не, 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 става въпрос самата кутия, защото аз имам така и ми е с отделение, сеш се. А, твоята си изцяло. Така съм ти я купил. Ева ти кеф. Ще ти дам такава, бе, у нас имам. Ева ти кеф. Кеф троят 2 лея. Да. Много удобна, но защото не ти се заплита. Да, бе, не е като такова да слагаш, защото е на тия на сесери, братко, ципове, мипове. Не, не, бе, ти... Това си супер яко и колкото и да тръскаш сеси си в... Да. Е един такова. Е, е там, в Факура имаше, нали ти казвам, три топалки, едната удари и наби някъде, явно е минава през клечки там и блесната ми остана през клечки и я видях рибата как си отплува. Ама ти наклач, оп! Аз касах. Резна ли? Да. Браво. Резнах я, ама толкова смешно. Това да не е някой толстоп. Стига с тия толстолопи, бата. Браво, бе.
Какво виж, как служи зелената? А-а. Дребосъка, май дял. Да. И удари между другото, точно да туичне и удари. Ох! И добре, че я засекох. А преди това видях една огромна, брат. Тука, преди... попре. Виж ли кеп? Ми кепния. Видях една, ето е тая, къде я фана Марто. Не, на силикон, май. Къде ми удари тая. Чай, че се оплетеш, има някакъв кеп. Та е на такова на камолка, на тия на Петър Лаков. Абе, е къде е перен. Да, бе, аз тая видях каквото ми ще пада. Чай, че я вада като толстолов 25 кила. Е, виж, изплю силикона. Изплю ли го? Не, бе, тук е. Не, там е. Фърли го, аз го видях, че го фърли. Е, тия са спортните размери, детка. Вътре... Да, попринцип. И те са най-готини за вадане. Абе, да ти кажа, да ти кажа, като удари оная буца, по-добре беше. Виж, това си е пак късмет. Така погледни с кикуки. А-а. Кой го иска, го взима. Абе, дръж ти го за... Това си е късмет, че беше, фанеш някой клен трофеен с него. Ти мога да не ловиш него. Дръж го е така в кокият. Ето да развежда през целото. Има, да. Айде, чао, момчета. Айде, чао. За първи път и моя разум проговори. И аз и Крис останахме в колата, докато Марто още ги лови, да. Защото сме мокри, навън е адски студено, духа някакъв такъв леден бризец. Някъде около нулата, вече е плюс 1, плюс 2 градуса, защото спря да вали сняг. И го чакаме Марто. Аз се отказах, иначе пък ако бяхме отишли за штуки както аз исках, щях да си цъкам още. И тогава пък мен нямаше да мога да ме приберат, но е тук се съдънихме на 28 градуса и е идеално. Говорихме с момчето, да е закачил толстолоб 25 кг с пастърова въдичка траутия, която е страшен супол, как го е вадил. Изобщо не ми е ясно, да, час и половина. Той си каза, ама сигурно е обикалял тук 58 пъти гьола, докато се умори с тая гумена въдица. И общо взето е това, момчета. Марто дори и да хване нещо друго, няма да го снимаме, защото е прекалено студено да извадим дори и камерата. Надявам се видеото да ви е харесало. Не забравяйте да натиснете бутона абонирай се и дръннете камбанарията. И пишете искате ли да ходим по платени или не. Защото аз не искам. Но пък доста хора се кефят на платените и заради това от време на време ходим. Ето го Марто трапера, каза, че докато не хване риба няма си тръгне. Ей го на, още един мъшкар. Грубо. Добре, че е неговата кола. Черната, да. Аз тук обяснявах на Крис какво е TikTok. Бат якото. Е, сега го инсталирам. Помеш другото, може да ме последвате и в TikTok. Освен в Instagram. Вече съм отявен тиктокър, Марто искаш я видиш. О, дай да ви, какво да ви. Батко, той е, брат, гледай братата ми, има капки, брат. Вънка. Ти ще умираш, бе, я излез. Не, за мъже. Тук ни развали ни температурата, ти си минус градуса, момче. Близнаци студ, бе. Да. Ние тук имаме коледна обстановка, запалихме си огън по средата на Форда. BBQ купче. Ти си какво? Гигенин. Там бая се хили с мене с нашите, верно. И сега спираме на горубляне на рибарника, да видим има ли нещо за зарибяване, дали може да вземем и да пуснем коледно празнични риби. Мале, как си изрува в тръбата? Батко, а шарковците дали са без? Ей, рад си имам. Гайки от звера. Взема само момент. Не бе, малко ще вземам, си иска една голяма да взема поне. Една голяма да мучи? Да, да знам ти имам. Наистина да им. По едрички, ако можеш. Идеални. Бате, това ще изкърти колата.
Нема, бе. А, нема. Майку! Екстра, екстра. Идеално е. Здравейте. Може. Айде, елата да я снима. О, матко, елата и дълфин. И... Две малки. Три, айде, три да ставам. Тя тая да, ще ги убия. 24 лева. Финолирам катана, защото. Ще ги пускаме, да. Айде, стига толкова, че сме да. Толкова. Чао, пичове! Чао, момчета! Не знам. Не знам дали ще има за клип. Чао! Това е тук, бъд, Герги. Това му викам, сутринта ловиш, после зарибяваш. А, гледайте ние къв мъшкар фанах. Видей. Давай, че то пуси, не е вътре големия. Е тази кофа малка, тя се заклещи. Идам да плащам аз. Няма, имам два. Ето така. Дайте ни гри! Тук ли е голямата ме, брата? Марта се оплаши, брат. Един делфин е такъв. Вика това, вика ще убиях тук, вика ще да ни катастрофира. Не килава. Не. Той само като е така, брат. 60-ка. 3-10. Мистер Бис, не пастървайте, бей! Жалко, че не е пари. Иначе изсипахме 50 тона пастърва в езерото Дружба. И батко, гледаш цела София в езерото Дружба була пастърви. Дали няма да е вайрал, а? Последния път столник и брадата, брат. Ма не, то е статусите, не е СМЛ. С други. Штука 5 кила, батко, това е така. Не мога го удържа, разбираш, е така и натискам опашката, буквално 5 кила, 5 кила мерена. Е, ти какво? Ти не можеш друго да я слушаш. Марта се притесня. А па с това ник и брадата, взимаме пастърви, брато, тръгваме ги зарибяваме, в момента в който ги взимаме, почва първия сняг в София. Е, да, тогава беше. Час и половина път. Не могат да ги прекарат. Да. Беха умрели и се съживиха. Следното зарибяване с пастърви. Имаме един час да стигнем до крайната точка на целта. Пред нас има задръсване. Май ще ядеме пастърва на корем. Поредното зарибяване за тази година. Общо взето от тази година, заедно с вас успяхме да зарибим риби за... Опа, ако това е... Пробих блика, тая голяма. Общо взето тази година, през 2019-та, зарибихме с риби за около 2000 лева. Първо зарибихме пастърви, дадох 600 лева на едно сдружение, което заедно с търговете и другите неща вие ми помогнахте. Заедно го направихме, след това с Марто пренасяхме линове, след това дадохме още 5-600 лева на сдружението, което поддържа язовир Пчелина да зариби с бели риби, след като всичко в язовира почти измря, защото някой решил да си източва токсичните води там. И такива къси за по 100 лева. Да. 1-3-4. 2 бона. Общо взето около... Ти го вирвалте. Къде? Пускай ги, видяхме вир на околовръстното и ги пускам. Надявам се през 2020 да може заедно да успеем да зарибим с 5000-10 000 лева българските реки и язовири. И да подпомагаме сдруженията, които ги опазват, защото това е най-важното. Иначе е наливане от просто празно. Ние хвърляме, те ги излавят и ефектът е почти нулев. Докато има контрол, си личи по язовирите и реките, които има контрол и които се пазят денонощно и се хващат бракониерите, това е начина. Така че помагайте на сдруженията, а не ги хейтете, че взимат по 5 лева на язовири или по 20 лева за членска карта. Ай! Звънна няма да ми дигне. Не, аз щях, ама мислята ми е, че като карах, после видях, викаш им звънна да им кажа, че яма ходи и така и да... И така, ще вземе да ме карат да ходя, дай по-добре на им звънна да им кажеш, че няма ходи. Не, такова гадно време да забравих. Да бе, той Марто вика звънни му, викам, не има смисъл. Ние, че бях буден стрит, на рано ставах. Той ни е служил в блеклистата и на обяд, че ни анблокне. Не, аз сутринта ставах, защото се чудех,
чуя се дали да не дойде. И станах рано, излязох вън, погледнах до валеше тук и беше някакъв вятър дух, ши какво абсурд. Да, е па добър. Добре, момче. Натупахме ги. Ма къде, на дрен ми ходи? На дрен. А? На дрен, на дрен. Браво, браво. Яки машкари, по 2 кила. Много яко. Еми, що не сте обрели от ступте, добре? А, умряхме. Загубихме, един от нас падна в боя. Двама, един остана. Да, един умря, аз съм с ампутирани крайници и само Марто оцеля. Той е железен. Да. Не го бие тока като тебе. Да, ама сметай, що мене не ме биеше тока. Мене за платени американки нещо не мога да удари тока да простина, ама за штуки. Но пък други ден ще има 10 кг штуки. 10 кг. Така че всичко е точно. Всичко е точно, други ден мога да умреме вече тотално.